че все едно никой не желая да работи и да управлява с вас. Господин Борисов каза, че само с вас не е възможно. Господин Петков току-що каза, че господин Борисов има голям гръб и голям враг и господин Певски виси на него и го задушава. Вашия коментар? Вижте, дайте да почнем последния начин. Не знам защо тези две булки обясняват тази работа. Кирил Петков може да бъде булка само на Борисов, защото той е като един сладък пудел, който ще драска на вратата в банке, бъдете сигурни, от днес го предричам, до него сигурно ще е неговата приятелка, която днес е по телевизиите, ще драска, ще скимтът и ще иска да вляза с неговия кучкарник, сигурно, за да си играят с неговите овчарки. Това бъдете сигурни. Тази партия... Един момент. Вижте, аз казвам следното. Да бъдем сериозни. Тези хора не могат нищо друго да направят, освен вече да скимтат и да се молят на Борисов. Този проект приключи. Той остана при контрабандните канали, при техния ментор Рашков, който всичките се видя, че ги е зарибил и ги е вкарал в този рибарник. Тези малки рибки, кученца, пудълчета и всичко останало. Те приключиха при пачките. Аз виждам, че и техните избиратели по коментарите в интернет се срамуват от тях, защото тези хора са достойни, гласуваха доверие на една надежда в тази промяна, която се видя, че вече е пълна контрабандна подмяна. Да разбираме, че след изборите няма... Сега, още една тема. Не мога да разбера защо постоянно говоря с ДПС кой искал, кой не искал. Откъде знае, че ние искаме? Аз ви казах още отдавна, че искам да видя какво ще решат избирателите. Нека избирателите дадат вота си, да наредят кой ще е първи, кой е втори, кой е трети. След това ще се говори има ли възможност. Аз ви казах, че ако тези хора, всичко това, което видяхме, всички ние, българския народ, че са ограбили парите на нашите майки, дядовци, близки, за да не могат да живеят достойно в тази държава, нали? С тях не може да работиме ние. Както обичат те и пак ви го повтарям, интегритет, което повтаряше Кирил. А Кирил, който обяснява кой на кой е увиснал, да ви кажа, молеше и скимтеше да го заведа при Борисов, който два месеца не говореше с него. Молеше ми се, моляте с Добрини, с Бойко, моляте, аз не го зубрих. Тази вина трябва да е търсите от господин Йордан Цонев, който един ден седящи с Борисов в неговия кабинет. Йордан Цонев го хвърли като един малък пудел в това и затвори вратата след него. И Борисов гледаше като Тодор Жигов на 9-10 ноември. Така, като го видя вътре, стана и го прегърна. Защото Бойко има голямо сърце, което може да вземе всички в него със сигурност. И след изборите аз предричам, че е много вероятно този пудел да е част от неговия кошкарник. Смятате ли, че това е предизборен ход от страна на ПП? Ма то не е нужно да се кумува. Първо да видиме как ще ни подреди народа. Може пък аз да застана между тях, нали, и да направя баланса, да не мога да открадна държавата, Кирил Петков и компания. Нали, нека да видиме. Със сигурност няма да им позволя. Минутка. Със сигурност няма да им позволя да разбият българските служби, да разбият българската правосъдна система. Ето аз го обявявам, защото винаги кажа, че нещо зад кулисно. Не, аз няма да им позволя да разбият държавата. Аз делям Пеевски. Благодаря ви.